И да ви дам, няма да ви вдигне. Просто не вдига на непознати номера след терора, който Владо ни дръпна. Когато обаче съпругата на Георги Лазаров Мариана ни вижда на улицата, ситуацията сякаш излиза от контрол. Обяснете ми сега как съпруга ви е продал несъществуваща... Сега отивам, вземам бензин и се самозапалвам. Знак на протест, че вие и вашите шефове търсите само сензация. Макар и да не вярваме, че Мариана Лазарова ще се самозапали, бързо вадим пожарогасителя от служебния автомобил. Това е бензин. Това е бензин. Въобще не е смешно. На последните идиоти вярвам. Сега се поливам цялата и се самозапалвам. Добре, госпожо. Не е добре. Никакви глупости. Разбирате ли докъде ни докарахте, бе, момче? Разбираш ли докъде? Защо ме поливате? Разбираш ли докъде ни докарваш с твоите в национален ефир? Добре, госпожо, оставете веднага киберта. Не. Хайде бе. Оставете веднага киберта. Това е бензин, момче. Добре. Махни се тогава, щом имаш съвест. Аз имам съвест. Добре, като имаш съвест, се махни. Оставете киберта. Няма да го махна. Ако ти се махнеш и повече не пристъпиш, знак на протест срещу Нова телевизия, която излъчва клевети в национален ефир за моето семейство, го правя това нещо. Вкарахте ли Илияна, учителката, вие журналистите в Пирогов? Убили се медицинската сестра, която се грижеше за Кейт. Познай защо. Защото търсите само сензация. Семейството ви... Въобще не ме интересува, вие си гоните дребния интерес. Ти ще ме отровиш преди да се самозапаля, бе. Така, моля ли се, госпожо, престанете. Така, стига глупости. Ма какви глупости? Ти какво правиш в момента? Това не е ли глупост? Пази ви да не се самозапали. А защо ми досаждаш? Някой да се обади на 112. Ма какво ще се обажда? На полиция се обади, че те ми пречат и снимай. Това ще го пусна в национален ефир. Добре. Ще го дам. Добре, пуснете го на който... Да, ще го пусна. Въобще не ме интересуваш. Снимай много добре. Снимай. Госпожо, обяснете ми защо... Няма да ти обяснявам нищо. На когото има и който има се обяснява. Ти какъв си? Ти какъв си? Обяснете ми... Няма да ти обяснявам. Няма да ти обяснявам, момче. Ти си никой. Никой си. Добре, аз съм никой, вие не се самозапалвате. Как няма се? Ти разбираш ли до какво ме докарваш, бе, с твоите лъжи? Разбираш ли? Значи съпруга ви не е взел 220 хиляди. Не е взел съпруга ми. За несъществуващ хотел. Естествено. Добре, съда са лъжци, така ли? Колко дела, примерно, се печелят и след това се губят ми? Не искам нищо да ми показваш. Ама вие не сте обжалвали, тази присъда е влязла в сила. Моля ти се, остави ме на мира, бе. Аз съпруга ли съм ти? След като се изясняваме, че Мариана Лазарова не е моя съпруга, майката и дъщерята преминават в настъпление срещу един от хората, които ни информираха за дейността на Лазаров. Това е Красимир Биков. Той е бивша барета. Не е осъждан или задържан. Няма висящи дела. Как посмяе на този човек, който е най-големия бандит на Самоковска област? Покажи го, ако обичаш. Да, покажи този човек. Не смее да се покаже пред камерата. Да, нека го снимаме. Нека го снимаме да го качим в този. Този, където намерихме пред къща. Вие ли сте най-големия? Секунда. Стой. Може ли да го? Не. Добре, извинявам. В никакъв случай. Кажи ми, ти ли си най-големия бандит на Самоковска? Да, аз съм най-големия бандит, да. Голям мъж да нарита дъщеря ми тук. Аз съм най-големия... Аз глупости. Какви глупости, бе? Ето той каза, че вие лъжете. Аз лъжа, да. Те го познават хората. Да. Не смее да каже нищо, защото е беззащитен. След малко Мариана започва да ни държи отговорни, че сме и попретили да се самозапали. Какво прави тук? Какви хора, бе? Какви хора? Това хорско ли е, бе? Ще кача цялото клипче. Нека ви тежи на твоята съвест, момче, на твоята и на шефовете на Нова телевизия. А на вашата съвест какво ще тежи? Вашето семейство какви пари е източило от лизинговите къщи? Нищо не е източило. Всичко си е, каквото е направило, има изградено машини. Има изградени машини. Повече няма да... Ама има съдебно решение, че тия машини не съществуват. Въобще не ме интересуваш, бе. Ето сега пред хората ще го направя това, бе. Да ви докъде ме докарвате с вашите измишльотини. Ето, слушаме. Какво слушате? Защо ме пръскаш с това? Аз ви спасявам живота. Спасяваш ми живота. Ще ми го спасиш, ако не търсиш сензации. А защо поляхте мен с бензин? Ами поляхте, защото ти се блъскаш мен. Точно така. Тя молила ли се е за помощ? Не, нали? Значи, дори в медицината има, аз съм и дъщеря, не й помагам, нали?
Щом тя така е решила... Виж, оставите майка си да се самозапали. Да, така ли? тя има своето право. Тя е свободен човек. Тя е свободен човек. Значи, виж, оставите майка си да се самозапали. Естествено. Да, щом тя така е пожелала. Щом ти си я докарал до лудост. За да прикрие измамите на баща ми. Ти си объркал посоката с разследването, ето там следи. Нека се върнем на хотелите. Вързаклите тук. Да, се връщам на хотелите, Вързаклите, защото... може ли да се уярят? какво? Нека ви Защо? покажа Какво? едно яренце. Ма нека да ви видите покажа яренце. пък аз едно съдебно решение, че Нека ви покажа вашия едно съпруг яренце, и вашия не мога да баща се уя- не е уря- доставил котела, който е обявил, че ще доставя, е прибрал парите. Какво е това? Глупости, не е вярно А това, как е? което казваш. Елате, Не е вярно. Неща да го гледам, бе, човек, бе. Значи, съде лъжец, така ли? Не казвам аз това да съм казала. Съдебното казваш. решение твърди, За че мен вашия съпруг не е доставил котел, който е поел ангажимент да бъде Не доставен. е вярно. Добре, ма това е решение на съда. Хубаво като е за решение, но не е вярно. Разбираме, че за семейство Лазарови истината е такава, каквато те кажат, а съдебните актове са без значение. Случаят с парния котел, който ви показахме, явно не е прецедент за Георги Лазаров. Срещу него в прокуратурата има подадени сигнали и от други лизингови къщи. Разследването срещу алкохолния бос се точи вече 2 години. То е прекратявано, възобновявано и връщано за доразследване на икономическа полиция. След отвод на наблюдаващия прокурор, от лизинговата къща се надяват, че най-сетне Лазаров ще се превърне в обвиняем и подсъдим.